кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Коледно сияние. Този надслов избра Марина Димова, ръководител на Денс клуб Кристал при Народно читалище братя Миладинови Петрич за представяне на най-малките възпитаници на клуба. Едни от най-добрите хореографии, част от които обвързани с предстоящите празници, представиха децата на импровизирана сцена заради COVID-ограниченията. Настроение обаче никак не липсваше, защото танците завладяват и носят едно различно празнично усещане. През календарната 2021 година Денс клуб Кристал успя да участва в фестивали извън Петрич и разбира се да затвърди позициите си пред журито за танцов клуб с традиции, в който се работи последователно. Много ми е приятно. Благодаря. Чудесна група сте. Радвам се. А годината за Кристал каква беше 2021? 2021! Еми беше хубава година, нека да се множат такива години по-добре и повече. Значи искам децата здраве да пожелая много успехи още. Имахме участие на фестивала, взехте първи места, нали, на тук в Петрич, бяхме на къде бяхме? На София, нали бяхме? Браво! Просто радвам се много. Благодаря много за подаръка. Страхотни сте. Надявам се, че и вашите подаръци на ваши ви харесат. А ние започваме! Над 100 са възпитаниците на Марина Димова в Денс клуб Кристал, разпределени по възрастови групи. Пандемията не отказа нито ръководителя, нито децата да танцуват, за да се развива клубът с заявка за следващи силни участия на фестивали и конкурси. Пълният запис на спектакъла «Коледно сияние» телевизия Запад ще излъчи на 25 декември от 19 часа. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.